Отваряме здравната тема в предаването сега. Ямболска област вече трета поредна седмица заема второ място по заболеваемост от респираторни и вирусни инфекции. На фона на тази тревожна тенденция става ясно, че противогрипните ваксини отново липсват и започват по-скоро да изчезват. Отчита се засилен интерес към имунизациите тази година, но от фармацевтите от региона сигнализират за сериозен недостиг на противогрипни ваксини в аптечните мрежи. Каква е причината за недостига? Има ли наличности в складовете и какво се прави, за да се отговори на големия интерес? Сега включваме кореспондентите ни от Ямбол. Елица Хаджиколева на пряката ни линия. Добро утро, Елица. Добро утро, колеги. Да, така е. Разбира се, Ямболска област вече няколко седмици се нарежда в челната класация по грип и остри респираторни заболявания в страната. Второ е след Пазарджик, като заболеваемостта е в пъти по-висока от средната за страната. Но на фона на този фон всъщност противогрипните ваксини са един от ходовите, които могат да направят хората, за да се сборят с вирусите, но дали те са налични в аптеките? Обръщаме се към фармацевта Петър Буцев. Добро утро. Добро утро на вас и вашите зрители. Не, ваксини към днешна дата няма. И липсата е не само в нашия град, липсата е национална, тъй като доставката и обезпечаването ѝ винаги се базира на статистика на база предходни години и търсенето от тогава. Тя не може да бъде сравнително адекватна. За моите над 15 години стаж в бранша виждам как все по-оскъдно става предлагането и все по-трудно става достъпването на населението към ваксините. В предходни години аптеките получаваха огромни обеми ваксини, които можеха в последствие нереализираните от тях да върнат обратно към търговец на едро, съответно да получат своя инвестиран финанс в тях. Към момента аптеките правят прогнозно зареждане за своя сметка, без право на връщане обратно по веригата на конкретните продукти, които сами по себе си са и опасни след употреба, и опасни след срок на годност. Съответно се таксуват като опасен отпадък, който е специфичен за унищожение. В същото време финансовият дивиденд, който реализира една аптека, е под 2 лева след 3 типа данък. Това реално представлява социална услуга, която аптеките отново предоставят за своя сметка. Може би това също е и риска от реализация и риска от по-скоро нереализация. Представлява дезинтерес колегите да поддържат големи обеми и да бъдат адекватни на пазара. Казахте, че се базира това количество на база предходни години, предходни заявки, нали така? Да, така е. Аз лично съм взел мерки, сравнително обезпечавам почти всяко търсене. Водя си списък с телефони. В момента, в който попаднат в търговец на едро, аз съответно връщам индикация на пациентите, които са изявили желание. Съответно, ако те са си набавили от другаде, просто преминавам напред. Колко пъти беше заредена вашата аптека тази година? Тази година ваксините пристигнаха в търговец на едро след 20 септември, което за мен е сравнително късно. Освен това, предлагането продължи под една работна седмица. Следващата доставка беше месец по-късно, отново беше за няколко работни дни налична ваксина. Какво правят хората сега? Идват тук, вероятно търсят ваксини. Може ли да им ги осигурите? Правите ли списъци с това? Все пак сега е сезона на грипа и трябва да се вакцинират до края на месец ноември или декември най-рано. За мен в момента не е адекватно време за вакцинация, поради простата причина, че това се прави септември-октомври, най-късно първите дни на ноември, защото грипа винаги идва около коледните празници и малко след тях, тъй като всеки се събира с семейството си, сядат на една маса. Повечето хора са преминали няколко граници, няколко типа транспорт и това по принцип е специфика, която настъпва точно тогава. Назални ваксини имате ли по принцип? Тази година за първи път имах търсене и предлагане. Една от пациентките ми беше достатъчно настойчива, съответно и двамата успяхме да осъществим комуникация и тя да получи за двете си деца 2 дози ваксина, които се явяха втора доза. Ваксини, които някаква друга превенция да препоръчате. Виждаме, че няма да се зареди с ваксини така или иначе за момента аптеката. За мен е късно за превенция. Превенцията се осъществява месеци преди да настъпи грипната вълна. По принцип към момента хората би